пожеланията на екипа ни за честита Коледа и весела нова година, започва този епизод на Фолклорна трапеза. Добра среща, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие вече гледате седмичното музикално-кулинарно предаване Фолклорна трапеза. В края на старата година трябва да се погрижим за посрещането на новата. Важна част от това посрещане е, разбира се, трапезата. Със сигурност знаете вярването, че новогодишната трапеза трябва да е богата и препълнена с ястия, за да бъде богата и щастлива предстоящата година. Надяваме се, че с кулинарните предложения, които ще ви дадем днес, поне мъничко ще ви помогнем в избора на празничните ястия и приготвянето им. И така, нека сега да се погрижим за празничното настроение с хубаво фолклорно изпълнение, а веднага след него имайте готовност и за рецептите. Така, зима е, празници са, а ние с вас трябва да спретнем днес една хубава трапеза. Първото ни кулинарно предложение е рецептата на една наистина много вкусна сезонна чорба. Чуйте само как звучи. Празена чорба с свинско месо и кисело зеле. Кой не би искал да има това зимно вълшебство на трапезата си? Риторичен въпрос, разбира се. Ето как се прави. Представете се, как се казвате и какво ще сготвите днес? Аз се казвам Райна Николова, ще сготвим ниеска празена чорба. Аз се казвам Тодорка Арсова, ще помагам на Райна да сварим празената чорба. Добре, нека сега преди да започнем да ни кажете какви продукти, какъв е реда, при който ще се приготвя, пък след това ще ни разкажете малко и за участието ви в пенсионерски клуб Здравица. Ами най-напред ще сложим от зелевата чорба, 1:2 слагам. 1 част зелева чорба, 2 вода. След това слагаме месото, малко да припянваме го, малко да поври. След това слагам зелето, слагам пръза, да поври малко. След това и сланинка, сланинката забравихме, сланинка се слага. Като поври, слагам чушки люти, малко препукани и след накрая вече слагам 2-3 лъжички брашенце и след това черния пипер и да ни е сладка. Добре.
Да започваме тогава. Кажете малко повече за месото, какво трябва да бъде? Месото трябва да бъде шарено, въпреки че слагаме сланинка, но и месото е хубаво да е шарено, да стане по-кластичка чурбичката. Това традиционна чурба ли е за вашето село? Да. От едно време, от прабаба ми, моята баба ми готвила такава чурба. От дълги години са готви тази супа. И много ни харесва и сега си я правим в къщи. Тя е, според продуктите, традиционна за есенно-зимния сезон. Да. То всички продукти си ги имаме домашно. От градината, всеки си гледа по едно прасенце. И имаме от всичкото. И от колко време сте в пенсионерския клуб? Ами от 2008-2009 година съм в пенсионерския клуб. Още не се бях пенсионирала, като съм тръгнала между по-възрастните. Какво е усещането да си част от едно такова общество? Ви да ни кажа? Ами разтоварване. Като дойдеш тук, от личните проблеми се отделяш и тук се разтоварваме. Участвате ли в певческата група? Да, сега почнах. Участвам аз от 2010 година пее. Какви песни пеете тук? Какво ви харесва да пеете? При нас се пеят народни песни. Местни ли са или обработени? Какви? Местни са, от нашия регион са. Включвате се активно в кулинарните дейности тук, да, на клуба? Да, винаги съм участвала, винаги се включвам. Сега ще сложим месото, ще чакаме да заври, ще го припеня и ще почакаме да ври месото. Сега мъничко пак ще я припеня. Сега ще прибавим зелето. То е наситно нарязано. Наситно нарязано зеленцето. Тук прибавим него към чурбичката. Да се... Сега ще прибавя и пръза. И ще чакаме да се свари всичкото. После ще разбием и брашенцето, и чушките. На финала сме вече на приготвянето на чурбата. Да, свари се всичко в чурбата, слагаме брашенцето. Постепенно? Да, постепенно, поманичко, поманичко. Клокни 5 минутки, слагаме черния пипер и е готова чурбата за яде. Съвсем на финала сме? Да, съвсем на финала. Чурбата е готова, вряла. И сипваме сега черния пипер да я овкусим. И е готова чурбата. Да сервираме, да. Празена чурба със свинско месо и кисело зеле. Необходими продукти: 1 литър зелева чурба, 2 литра вода, 500 грама свинско месо, 100 грама сланина, 2 стръка праслук, четвърт от малка кисела зелка, 2-3 люти чушки, 2-3 супени лъжици брашно, черен пипер на вкус.
Припомням, че днес тема на фолклорна трапеза е новогодишната трапеза. Преди танца, който видяхте току-що, имахте възможност да наблюдавате как Райна Николова и Тодорка Арсова от село Козаревец приготвят любимата си празена чорба с свинско месо и кисело зеле. А сега пък е време за основното ястие. Избрахме за вас една много богата на продукти капама. Тя включва както свинско месо, така и пилешко, но и наденички и още много продукти. Приготвя се задължително в глинен гювеч и се готви поне 5-6 часа. Но резултатът е истинско кулинарно пиршество. Точно като за празнична новогодишна трапеза. Вижте как Йорданка Боева от село Мерданя приготвя това достойно за празника ястие. Нека да кажете вие какво ще готвите. Капама ще готвя. Колко старо е това ястие? Много старо. Нашите баби учите, само че те по други имена. Не са знаели какво е капама, ами селско ядене. От колко време си го готвите много, вие самата? Много отдавна. Как се казвате? Йорданка Радева Боева. Нека да кажете какви продукти включва капамата. Капамата, свинско месо, пилешки, бучета, наденички, ориз, зели, бекон. Като подправки кои? Ами подправки прави марината на месото, което престоява 24 часа. Тук съм го правила вкъщи, ще го добавим. Слагам вътре сок от мариновани краставички, царска трошия, соя сос, горчица. Много богато ястие. Да, много аромати, градински чай, майорана. Да, нека да видим как се приготвя, с какво ще започнете. И започвам най-напред горчица ще сложа. Слагам горчица и една лъжичка и малко повече да бъде. Ръвим пипер. Чер пипер, майорана. Каква е тази подправка? Това е билка такава. Виждате ли си? Имам си в къщи. За какви ястия? Е подходяща? Меса. Градински чай малко. Няколко листчета. Малко солчица. Соя сос, две ложечки. И това е маринатата от краставичките. И започвам да си ретя месото вътре. Чакай най-напред да разбъркаме. В тази марината трябва да престои 24 часа. В хладилника. Да. Какво трябва да е месото? От какво? Пилешко, каквото. Тук сте подготвили колко вида месо? Но тук е свинско месо и пилешки бучета. Кое е особеното на това ястие? Колко време се приготвя първо? 5-6 часа се пече на тих огън. И подправките. Обикновено за празници ли го правите, да, или? Децата като си идват събота, неделя. Задължително в гювеч? Да. По-хубаво става яденето. По-вкусно. Приключи подготовката на месото за капамата. Сега какво следва? Сега започваме да си нарежем лук.
Преминаваме към втория етап от технологията за приготвяне на капама. Лука вече е нарязан, да. Намира се в тигана, подготвяне за готвене. Какво следва сега? Ще сложим зелето. Как си приготвяте зелето в мерданя? Ами в каче го правим, като стане вече готово и го правим в буркани. По-дълго ли се съхранява в буркани? Да, и през лятото можеш да го ползваш. Докато вече, нали, като и в кач или каквото да бъде, получава една миризма и не е приятно за ядене. А отглеждат ли се тук големи насъждения зеле? Имате ли? Много малко го отглеждат. Всеки се слага в градината по-малко, колкото... За семейството? Да. Сега добавяте олио. Да, добавяме олиото. Една чаша олио. И го слагаме вече на огъня. Да се закържи. Това е предимно зимно ястие. Да. Лятото можеш с картофи да се направиш. С прясно зеле? Сполучливо ли? Прясно не. Прясно не. Лукът и зелето се пържат. Пържим. Така. Сега? Сложим и ориза. Оризът като количество колко е? Една... 200 грама ориз. Една чайна чаша. Да. Сега ще добавите червен пипер. Червен пипер. Като количество? Ами една супена лъжичка така. Да, сега ще сложим малко чубричка. Горе на чайна лъжичка. Започва да ухае приятно. И чер пипер. Също. Нека да обясним защо е важно да се пече в гювеч и така по-продължително време. Глиненият съд придава по-друг вкус на яденето. Още от на времето пак са готвали и боб в глинено гърне. По-вкусно яденето. По-бавно се пече, докато загрее глиненият съд. И след това вече на тих огън става вкусно яденето, по-продължително време наистина се пече, обаче е по-вкусно. И малко сълчица ще добавим. Малко, защото зелето е солено. Месото е вкусено. Да. Сега с какво следва да продължим? Започваме да зареждаме в гювеча. Сега ще нарежем бекона.
На лентички. Да. Така и пристъпваме към зареждането. Така. Слагаме, ако е по-голям листа, два листа. Те са по-манички, слагаме трички. И зареждаме една част от бекона. Вероятно продуктите ще се редуват. Да. Това също е много интересно. Така. И започваме да зареждаме изпърженото зеле. Стъпваме към свинското месо. То ли ще бъде най-отдолу? Не се нарязва на малки парчета, на големи остава. Като количество колко е месото? Килограм. За този размер на гювече е напълно достатъчно. Да. И зареждаме пилешките бучета. И отново зеле. Да, зеленци. И дойде реда за наленичката. Тя се нарежда по краищата на съда. Така подредени продуктите. С какво продължаваме? Продължаваме с бекончето. Най-отгоре слагаме бекон. И така едно зелево листенце отгоре. И заливаме с една чаша зелев сок. Една чаша. Вода. Това е достатъчно ли? Малко да я гореш. Е така. Не бива да плуват в течност. Да. Те си пускат сок и малко вече от тази марината. За допълнително вкусяване. Да. В
Поставя се капака, да, и... поставяме капака и го поставя в фурната да се пече. Казахте, 4-5 часа. 5-6 часа максимум се пече. На колко градуса? На 110 градуса. Най-напред малко да му дадем по-силно да заври. И след това и се остава. Се намалява и аз го слагам през нощта. И се пече само. Пък аз спя. Добре. След като стане готово, отново ще го покажем на зрителите. Поставяме капака, сега го поставяме в фурната, за готово за печене. Капама. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг. Пилешки бутчета 2 броя. Бекон 200 г. Свински наденички 4 броя. Кисело зеле 1 буркан. Ориз 200 г. Зрял лук 2 големи глави. Олио 1 чайна чаша. Зелев сок 1 чайна чаша. Вода 1 чайна чаша. Червен пипер 1 чайна лъжица, черен пипер 1 чайна лъжица, горчица 1 чайна лъжица, соев сос 1 чайна лъжица, по 1 щипка чубрица, градински чай и майорана.
Следващата рецепта е от тези, които задължително трябва да присъстват на новогодишната трапеза. Вероятно много от вас се досещат, че става дума за тиквеника. Представяме ви рецептата на Мариана Делчева от Ихтиман. Тиквената баница може да се приготви по няколко начина. Може да се замеси тестото с мая, може и без мая. Тиквената баница може да бъде направена с тиква, която предварително е запържена или сварена, и с сурова тиква. Как сега ти ще я приготвим? Ще я приготвим само с вода и сол. Ще направим една най-обикновена кора и с сурова тиква. Прашното е присято, подготвено и започваме. Слагаме малко солчица задължително. Хладка вода. От каква тиква е хубаво да се направи тиквеника? Ами аз я правя от цигулка предимно. Но може с всякаква тиква. Освен само тиква, какво друго може да се сложи? Примерно орехи или други ядки? Да, може и орехови ядки. Слага се тиква, канела, може орехови ядки. Зависи от вкуса на хората. Това е хубаво, че тиквата се съхранява цяла година и когато пожелая човек, винаги може да си направи тиквена баница с прясна тиква. Има ли някакъв специален начин, за да се съхранява тиква? Ами, през зимата не трябва да мръзне и издържа почти до нови. На един ден задължително се вари тиква и се прави тиквена баница. Освен варена и печена, какво друго може да се приготви с тиква? Ами, с тиква и сини сливи аз правя сладко. Как го правиш? За да не се тиквата размазва, се слага в варена вода и вар и вода и там стои 2-3 часа. Същото става и с сливите и се варят като сладко, печат се като сладко, но остават цели, не се разваряват, да. От старите баби съм чувала, че когато месят хляба, това е тайнство и се нарича... Прави ли се това и при замесване на тесто за тиквеник или въобще когато се замесва тесто? Се носи пръстен. Това не го знам. Да. Това го знам, но не знам защо така. Задължително жената трябва да носи пръстен. Ако няма пръстен, увива конец. На пръста си. На пръста си. Това съм го чула от стари жени в Полянци. Вероятно, защото пръстена е символ на цялостност, на семейство, на пълнота. Това съм го чула, нали ви казвам, от много възрастни жени. Тестото изглежда вече готово. Да, сега ще го направим на 4 топчета. И ще... Които ще направим на кури. Като умесим топчетата, трябва ли да ги оставим да починат малко? Ще ги оставим, да.
Стоят малко и почваме да точим. След секунди време отново се връщаме, уважаеми зрители, когато тестото си почине, да продължим с баницата. Топчетата вече се отпуснаха и сега е време да бъдат разточени. Да, започваме с точенето на курите. По-тънки ли трябва да са? Да, за баницата с тиква курите трябва да са тънки, колко се може по-тънки. Кой те е учил да точиш? Ами аз откак се помнал, в нас винаги се е месело и не знам, сигурно баба ми още. Просто не помня от кога меса. А колко често правиш баници? И с сирене, и с тиква? Сега по-рядко, защото сме само двамата със съпруга ми. Само за гости? Когато идват? Когато живееха децата при нас, много често месехме. Характерна ли е тук за вашия регион баница с месо, например? Не, аз не правя такава баница. Не съм чула, не знам. Слагаме захар върху цялата кора. Ръсиме канела. Ръсиме тиква. Как приятно започне да ухая на канела. Представям си като се опече, колко ще е вкусно. Да. Слагаме я в тавата. Първата кора, тавата е подмазана с олио и наръсена с брашно. Корите вече са разточени, плънката е завита. Сега остава да бъде намазана баницата с тиква
с мазнинка и след това да я печем. Да, мажеме я с олио, може да се поставят и малки парченца масло за блясък на баницата. Като се опече, тя стои добре. А колко време трябва да се изпече? Понеже тази е сурова тиква, около 1 час на средна фурна. Да се получи блясък на баницата. И сега вече наистина е готова за печене. Тиквеникът вече е опечен, уха е добре, изглежда прекрасно. Убедена съм, че и на вкус ще е така. Да. И аз благодаря, че се интересувате от гозбите в нашия край. А вие, уважаеми зрители, запишете си продуктите, с които да си направите този вкусен тиквеник. Тиквеник. Необходими продукти. За тестото. Около 1 кг брашно. Една чайна лъжичка сол. 200-300 мл вода. За плънката. 300-400 грама тиква, 100 грама захар, едно пакетче канела, 100 мл олио. Thank you.
края на днешната ни телевизионна среща е време да се разделим, приятели. Днес ви дадохме няколко идеи за ястия, достойни за вашата новогодишна трапеза. Ще се радваме, ако сме ви били полезни. Желаем ви весело посрещане на новата година и дано тя да е по-спокойна и мирна. Бъдете здрави и до среща в първите дни на 2023 година!